Здравейте, Дракончета, аз съм Ру, а вие сте с моя канал Welcome to my mind и днес реших да си говорим за всички от тези сериали, които толкова много искам всички да гледат, защото са толкова невероятни, защото искам да си говоря с хората за тези сериали и просто нямам търпение. Така че, без повече обяснения, захващаме се с 10 заглавия, които умирам от желание хората да гледат. Това не е класация, просто трябва да ги изберим под някакъв начин. Вътре има фентези, малко крими, трилърчета и комедии, така че за всеки го по нещо. Почваме с номер 10, най-дискутирания сериал в момента на вселената, в планетата навсякъде, Игра на тронове. 8-ми сезон започна преди няколко дена, но ако все още не знаете, че сте фенове на Game of Thrones, то препоръчвам ви да го гледате, защото е страшно интересен сериал за кралства, дракони, политически игри. Абе, още е доста интересни неща, за него смятам да не говоря много, защото някакси всички са чували за Game of Thrones, но просто е сериал, който препоръчвам на всеки. Под номер 9 е Викинги или Vikings. Отново епичен сериал, който до година ще излучи 6-я си последен сезон и разказва историята на Рагнар Лодброк и неговите синове. В общи линии проследява нашествието на викингите на европейския континент и доста така емблематичните събития, които знаем са станали част от историята. Препоръчвам сериала, е доста интересен. И все още имате време да се включите към фенбазата преди да е приключил. Под номер 3 отново си оставаме в епичното. Това са черни платна или Black Sails. Въпреки, че нямаме фентези елементи, имаме пък пирати. Сериалът е своеобразна предистория на събитията от книгата Островът на съкровищата, като ни запознава с капитан Флинт и Джон Силвър, как те са се запознали, как те са намерили съкровището или са откраднали съкровището или някой им е подарил съкровището. Трябва да гледате, за да разберете. Под номер 4, ето тук вече забравяме епичното и влизаме изцяло в фентези. Е свръхестествено или Supernatural. Аз няма да говоря много за този сериал, понеже тези от вас, които следят канала, вероятно са чували колко много го харесвам. Дълбоко го препоръчвам, защото разказва доста интересни истории, с които се сблъскват двамата братя Сам и Дин, ловци на чудовища, обучени от баща им. Те кръстосват Америка в търсене на най-странните възможни случаи, което включва призраци, човекояци, вампири, въркулаци, ангели, демони, говорещи огромни плюшени мечета. Борят се с всичко. Под номер 5, 100-те или The 100. Сериалът е доста интересна научна фантастика, която ни въвежда в свят, в който Земята е била унищожена от ядрена война. Част от човечеството оцеляла на космически кораби, прекарва доста години в космоса и настъпва време да проверят дали Земята е годна за живеене. Именно за това те изпращат 100 от своите непълнолетни престъпници обратно на Земята, за да бъдат първата експериментална експедиция. Стъпвайки на Земята, хлопетите разбират, че нещата въобще не са такива, каквито те са ги учили в часовете по история и започва една много интригуваща и така разтърсваща история за оцеляване. Номер 6 отива малко към криминалния трилър и това е Шерлок, този на BBC. Сериалът е доста интересен, вдъхновен от романите на Артър Конан Дойл. Той пренася историята в модерни времена. Нашият Шерлок Холмс едва ли не е използвал Google, за да си помогне в разследванията, а доктор Уотсън има изключително успешен блог, в който той разказва всичките случаи, по които те двамата с Шерлок работят. Сериал спечели доста слава на двамата си главни актьора, като направо ги изстреля в Холивуд. Ако не само заради това си заслужава да гледате сериал, за да видите какво точно са направили, а те наистина са направили нещо доста интересно. Освен това, въпреки така своеобразния завършек на четвъртия сезон на сериала, приказките за завършването на Шерлок Холмс не спират и никой от участващите в сериала не е отрекал възможността след няколко години да се върнат с нов сезон. С номер 7 започва комедийната част на този списък, а именно с Как се запознах с майка ви или How I Met Your Mother. Доста емблематичен сериал за жанра романтична комедия, който беше доста противоречиво прият от феновете заради финалният епизод от иначе 9 сезонният сериал. Дали ви хареса или не финала, няма значение, не може да се отрече, че сериалът е доста забавен и успя да направи доста разчупени интересни епизоди, които до онзи момент не бяха правени в телевизията.
как се запознах с майка ви, разказва историята на Тед и неговата група от приятели, тяхната младост, когато са се сблъсквали с най-различни хора, имали са различни връзки и въобще така доста емблематични неща са им се случвали и всичко това поднесено с огромна доза хумор. Под номер 8, Агнешко или Cougar Town е отново сериал за група приятели, които... на които им се случват покъртителни неща, правят глупости една след друга и въобще страшно много се забавляват и пият страшно, ама страшно, ама страшно много червено вино. Аз дълбоко ви го препоръчвам. Особено за групови гледания е много подходящ. Казвам ви го от личен опит. Много прекрасни и изпълни с червено вино вечери и дни съм прекарвала с този сериал и с група приятели. Сериалът е първият успешен, така да кажем, проект на Кортни Кокс след приятели и разказва историята на Джулс Коб, новоразведена 40 годишна жена, която се опитва да намери своя път в живота. Много бързо обаче фокуса някакси се размества от строго фокусиран върху Джулс към въобще цялата група от нейни приятели. Имаме ожени двойки, имаме бивши съпруги, имаме така ново гадже на хоризонта, сина и неговите така любовни премеждия и всичко се завърта по един доста интересен начин и се сформира една доста интересна група от приятели, които са си просто голям кеф. Под номер 9 е един малко известен сериал, който наистина исках всички да могат да гледат, за да можеше да има продължение, защото той има само 17 епизода, но въпреки това е достатъчно забавен, за да ви го препоръчам, а именно The Class. The Class или Класът е сериал с доста известни личности в него. Както виждате в момента на екрана, имаме доста актьори, които сега в момента познаваме много добре. Сериалът всъщност е доста така отдавнашен, така че тогава не бяха толкова добре познати, а вижте как са си работили заедно. Сериалът всъщност разказва историята на бивши съученици, които се срещат отново на едно парти и оттам започват да се връщат стари приятелства, се формират нови връзки, интересни въобще приключения на хора, които почти не са се познавали като деца, в момента започват така да стават част от животите си и всичко това отново е представен със страшно голям хумор. Аз дълбоко ви го препоръчвам. Да, 17 епизода са, но пък си струват. И най-накрая, на последно място, трябва да ви препоръчам Теория за големия взрив. Не за друго, просто сериалът си е доста забавен. Разказвайки историята на Шелдън, Ленард и Пени, три доста интересни личности, които се сблъскват по някакъв много невероятен начин. Ленард и Шелдън са физици в Калтек в Калифорния, а Пени мечтае да стане актриса в Холивуд. Привидно тези два свята не би трябвало да имат нищо общо, но пък нашите трима герои се умешват едно хубаво, което си е рецепта за доста ситуации. И така, опитвайки се да не дам прекалено много информация за нито един от сериалите, но все пак мога да ви кажа, че за някои от тях имам ревюта, говорила съм по-подробно, всичко ще бъде линкнато и отгоре, и отдолу, ако проявите интерес, да разберете малко повече за тях, за да стигнете до решението, че това е сериалът, който трябва да гледате в момента. Защото това е идеята на цялото това видео. Да привлека колкото се може повече хора да гледат сериали, които аз обожавам, за да може да си говорим, говорим за тях. И ако искате да ми кажете нещо, аз ще се радвам супер много, ако ми пишете в коментарите отдолу. Ако видеото ви е харесало, може да дадете един лайк. И така, общо взето, това е всичко от мен. Приятно гледане на сериали, хора. Ще се видим отново следващата седмица.